Всъщност дойде ми шантава идея за гофрета. Херинга, тик-так и Лонка шоколад. Да, купих този известен шоколад и често казвам се надявам да открия златния билет и да посетя Уили фабриката. Заради това не купих само един шоколад, а много! Ако не знаете, този шоколад е от известния филм Чарли и шоколадовата фабрика. Този. О, не, онзи. Да, толкова си мязват. И така не беше голям филм и сред огромно количество шоколад скриха 10 златни билети за магическата шоколадова фабрика. Основната идея е, че не знаеш кой вкус има отвътре и можеш да спечелиш разходка до фабриката. Наистина търся билета, заради това купих толкова много. Виждате ли колко много шоколади и всичките с различен вкус? За начало ще направим тик-так гофрета. Затваряме. Толкова много пушек! Най-пушещата гофрета, която някога съм правил. И какво има отвътре? Тик-так се е стопил и не можем да го наречем гофрета. Мислех, че няма захар в него, но изглежда е чиста захар. Окей, да направим гофретата от херингата. Мисля, че ви се иска да я хапнете. Но ще я сложа в гофретника и ще изпържа. Не можете дори да си представите колко зле мирише тук. Наистина едва трябва това. Направо ми е лошо. Надявам се да не повърна. Никога не пробвайте. Прилично изпържена риба. Нищо специално и не мирише зле вече. Нека питаме. Вау! Много добре, солено и вкусно. Ако стената 18 е идеално да се хапне с бира, защо не съм пробвал това и преди? Сега, хора, решихме да направим най-простата гофрета. Да вземем брашно, масло, захар и яйца. Топим маслото, добавяме захар, смесваме, добавяме яйцата и смесваме малко брашно и ето направих много кофти гофрети с желета, бомбони, пластмасови сламки и така нататък, но никога не съм пробвал една нормална гофрета. Каквато неурите хора си правят. Обикновената ни гофрета е готова. Една минута и е готова. Изглежда много добре. За да направя по-добра, ще добавя малко шоколад и ще видя дали съм късметлия със златния билет. Хора! Открих този златен билет! Голям късметлия съм! Много рядко срещане. Направено от желязо, както във филма. Много готско! Тези, които искат да го видят както трябва, ще добавя снимки, затова просто паузирайте видеото и ще видите всичко. Окей, да сготвим шоколада. Да опитаме. Просто шоколадов вкус, мляко и ядки. Същото. Пак също. Вкус на горски плодове. Такъв вече ядох преди да снимам. Бял шоколад с бисквити вътре. Много вкусно. Нормален черен шоколад. Готино с мента отвътре. Не съм ял такъв досега. Вкусно. Шоколад с шоколадов крем. Интересно. Малинка. Пак малина. Много малина. Окей, шоколадът е вкусен, но ще добавя течен шоколад към гофретата си. Толкова е вкусно, хора. Гофрети с шоколад е уникално. Моля, харесайте ми видеото, постарах се здраво и се надявам да е добро. Беше Тимон. Чао, чао.